До момента ти показах шаблони, които обясняват офертата и проблема. Сега ще ти покажа шаблон, който прави нещо по-различно. БАП е може би най-визуалният модел в маркетинга. Неговата сила не е в логиката, а в въображението. Ти караш клиента да направи пътуване във времето от сегашното си изнервено състояние до бъдещето, в което проблемът му вече не съществува. Мостът е последната част, която обяснява, че единственият начин да се стигне от точка А до точка Б е чрез твоята услуга. Той кара клиента да си представи промяната. Преди, след и как стига до там. Това е БАП. БАП показва разликата между живота преди услугата и след нея. Без обяснения, без убеждаване. Ето как да го използваш на практика. Просто попълваш в скобите релевантното съдържание за твоята ниша. Сега неприятното състояние, след това желаното състояние, чрез услугата или решението. Най-главното, покажи разликата между преди и сега. За да го разбереш по-ясно, ето пример с лазерна епилация. Преди забравяш за честото обезкосмяване, след радваш се на гладка кожа и мостът с лазерна епилация съобразена с теб. Накратко, беше зле, вече е супер, аз направих магията. Сега ще ти дам още няколко примери, за да видиш как работи и в други бизнеси. Пример 1. Онлайн услуги. Сега губиш време в хаос, след това имаш яснота и контрол чрез подредена онлайн система. Пример 2. Здраве, възстановяване. Сега се чувстваш изтощен, след това имаш енергия през целия ден, чрез персонален подход. И пример 3. Обучение. Сега се чудиш откъде да започнеш, след това знаеш точно какво да правиш, чрез практическо обучение. На някой може да не му допадат тези текстове, но аз просто ги давам за пример и всеки трябва да си ги изгради според неговите виждания за неговият бизнес. БАП работи, когато искаш човекът да види промяната, да си представи резултата. Но какво правиш, когато проблемът е силен и трябва да го доведеш до оферта? В следващото видео ще ти покажа пасо шаблонът.